Така, приятели, днес ще пробваме румънски и холандски шоколад. Батко ми днес така. Единия се отворя. Ето, това е румънския шоколад. Ето го. Специална обработка от Румъния. Ще си чупим едно парче и ще ги сравним кой е по-вкусен. Той направо се разпадна. Той крехък. Ето го отвътре. Така. Само да го оставя половинката. Това е с банан. Между другото, този шоколад даже е вкусен. Аз не очаквах. Ще му давам от 10 оценка. Ще му давам 6. 6,5. Да, 7 към 7. 7,2 от 10. Уникален. Само не знам какво е това вътре. Е тук леко по-жълченикаво. Това може да са парченца банан, не знам. И да го оставя. Ето го пак шоколада, да го видите. Препоръчвам, моя очите. Да вземете. Така. Сега ще пробвам някакви сладко ли това, не знам, някакви работи. Преди помня, че имаше и не така. Ама не знам. И ще ги сравним трите и ще видим кои са по-добре. Ето ги, да ги видите. Опа. Ето ги. Ето е опаковката. Някакви да лаза. Така, ще вземем едно. О, те имаш такива подобни. Ето ги. Това толкова не ми харесва. Не от най-хубавите, не от най-гадните. Ще му дам 5 средно. Тук да го сложа. Така, и ето го. Наистина холандски шоколад, който е уникално голям. На камерата сигурно не се вижда обаче. Така, само да покажем опаковката. Ето опаковката. Така. Ето го. Така. Ето го тук. Голямо е. Това като Тублерон. Още не съм видял, само... Кой? Леко на Тублерон. О, ма. Леко си отчупих. Така падна. Така. Ето го. С въстъци само да видя с какво е. Това не пише. Хрупков. Това е вкусан. Че не мога да пия вода, но слава. На него дадох 7. Това шоколада не е работа. На това му дадох 7. Само пребара. На това мисля му давам 7,5 или 8. Много е добър.
И опаковката перфектно. Ще му дам 8 ще му дам. И това е, хора. Това е от мене. Тествахме шоколадите, малко по-кратък клип. И така, до другия път.